Здравейте, казвам се Боян, вие сте в каналът на Fishing Zone Reviews и днес ще ви представя един от любимите ми воблери за риболов на пастърва, а именно Яри Чикранг. Воблерчето се предлага в два варианта. Потъващ, който тежи 2,1 грама и другият вариант, който е флоутинг, плаващ воблер на 1,8 грама. И двата варианта имат много големи цветови разновидности, като цветовата гама наистина е доста широка. Предлагат се доста ярки цветове и по-естествени такива, като има подходящи за всяка една ситуация, в която ще ги използваме. Оборудвани са с две единични куки без контри, като по този начин са максимално щадящи за рибите и същевременно с това не се откачат. Можем да използваме и двата варианта в много различни ситуации, като обикновено плаващият използваме, когато рибите са в по-висок горен слой и можем да водим воблера на по-плитко. Когато рибите слезат в по-ниския воден слой, тогава вече можем да използваме потъващите варианти, като по този начин можем да ги изчакваме да пропадат на по-дълбоко и да стигаме по-лесно до рибите. Друго нещо, което искам да допълня за този воблер е самата му игра. Тя е уникална наистина. Може да се води супер бавно, като по този начин, независимо от бавната скорост, има много силна вибрация и определено провокира рибите. Воблерчетата са произведени в Япония, като това естествено доказва и тяхното перфектно качество. Боята и лаковото покритие са изключително здрави, като по този начин ви гарантират изключително много ловени риби, без да бъдат нарушени. А сега ви предлагам да отидем и да хванем малко риби с тях. Ето че вече сме на вода, разпънали сме въдичката и ще пробваме въпросните воблерчета. Да започваме. Проводката, която правим, е изключително лесна. Единствено се стараем да навиваме възможно най-бавно и да постигаме стабилна игра. Това ще рече да въртим с възможно максимално така най-еднообразно темпо. Без да забързваме и без да забавяме, за да може воблерът да се движи възможно най-стабилно. Супер елементарно се постига това нещо. Просто се навиваме бавничко и нещата сами се стават. Това по принцип е една от най-резултатните проводки, които може да правим с този воблер. Разбира се, винаги може да експериментираме. Може да придръпваме... Оп! Е, откачи се тази рибка. Поне виждаме, че има интерес към този воблер. В случая съм заложил на плуващия вариант 1,8 грама в малко по-естествен цвят, заради условията, на които се намираме. Водата в момента е доста бистричка, духа вятър, но въпреки това рибите събират мушици на повърхността. С това съм сложил по-лекия вариант и го водя бавно, за да може той да се движи в горната част на водата. Ето че резултатите не закъсняха. Хванахме една малка, но за сметка на това много красива рибка. Надяваме се да е една от многото, които предстоят за напред. Като гледаме и доста палава. Друг вариант, който аз обичам да ползвам този воблер, е пак така бавно, равномерно навиване, само че от време на време правя паузичка и след това леко поклащаме с върха на въдицата. Това обикновено доста дразни рибите, когато те станат по-пасивни и когато искат нещо допълнително да ги провокира, тази проводка също дава доста добри резултати. Охо, много добър удар, макар и от дребната рибка. Имам чувството, че направо искаше да го убие този воблер. Макар че не е с кой знае колко голям размер.
Направо го е захапала в десетката. Както виждате, няма нищо сложно във воденето на тези примамки. Просто хвърляте, навивате бавничко и нещата сами стават. Надявам се това видео наистина да ви е било полезно. Ако това е било така, абонирайте се за канала, сложете палец нагоре, очаквайте нови интересни видеа. Така че това е от мен. Довиждане и до нови срещи!